Добър вечер, уважаеми зрители! На 16 май, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното от днес накратко. Статистиката отчете. Населението на област Шумен с близо 800 души по-малко за година. Обновеният зоопарк и новите му обитатели посрещнаха първите си посетители. Начало на абитуриентския сезон. Училищата изпратиха випуск 23-та. Започваме емисията с статистически данни, които показват задълбочаващи се негативни тенденции. Населението на област Шумен намалява с 0,5% на година. По данни на статистиката, към края на 2022 година жителите са близо 150 000, което нарежда региона на 14-то място в страната. Според статистиката за една година живеещите в Шуменско са намалели с 787 души, за да достигнат до 149 628 в края на миналата година. Продължава и негативната демографска тенденция за застаряване на населението в областта. На 65 годишна възраст са 37 245 жители на област Шумен или близо 25%. Средната възраст на населението в градовете е 45,3 години, а в селата 47,6 години. Демографските данни показват още, че в трудоспособна възраст към края на миналата година са били почти 58% от жителите в Шуменско. От 1215 новородени през предходната 2022, 54% са извънбрачни. Средната възраст на раждане на първо дете е 26 години, като на фона на леко увеличение коефициент на раждаемост, смъртността остава висока, въпреки отчетения 22% спад на годишна база. 32 сдружения на етажната собственост са подали документи за кандидатстване по програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Община Шумен приемаше кандидатури на сдруженията в срок до 10 май. Сега експертите на администрацията проверяват и обработват документите, като предстои те да бъдат входирани в регионалното министерство до 31 май. Одобрените сгради ще получат до 100% безвъзмездна финансова помощ. Сдруженията, които не успеят да кандидатстват сега, могат да участват във втория етап на процедурата, но при 80% финансиране на дейностите. Зоопаркът в Шумен отвори врати след 4-годишно прекъсване заради липсата на лиценз. Ремонтиран и обновен, сега той е дом на над 20 животински вида и приема посетители през цялата седмица. Входът си остава безплатен. Първите посетители бяха от детска градина Пролетна дъга и пазиха пълна тишина, за да не изплашат животните, които още не са свикнали с многобройно човешко присъствие. Най-трудно се оказа да се сдържат пред клетката на лемурите. От игривия мадагаскарски застрашен вид са настанени три животни, дарени също както останалите нови обитатели от зоологически градини в страната. Котешки лемури, носати мечета, чинчили, папагал монах, два вида пълни, всички видове, постарали сме са български птици, основно бягащи, значи киклици, ярябици, фазани, диамантен фазан имаме. Две са контактните места, където посетителите ще могат да общуват отблизо с животните. Едното е във волиерата, единствена от този тип в страната, а другото е с зайчетата, но то ще работи само през почивните дни. Извършеният ремонт за около 180 000 лева е само с общински сили и средства, включително и пречиствателната станция за отпадни води, към която са свързани всички клетки. Разширяването на зоопарка ще продължи и се очаква да приключи до средата на следващата година. В горната част е предвидено изграждането на езеро, там ще има редки защитени водоплаващи. Идеята ще бъде всички зоопаркове, основната им дейност да бъде насочена към консервационна дейност, отглеждане на редки защитени местни видове, научна дейност, обучителна дейност. Средства за изпълнение на този проект ще се търсят от Европейската програма Околна среда. Ще кандидатстваме първо за заграждение за балкански рис, който е местен вид, нищо, че е изчезнал. В момента има данни само за две животни на територията на България. Ще кандидатстваме за Шуменския университет, има много добри орнитолози. Ще кандидатстваме за някои местни пойни птици. За сега гледачите са само двама, но са преминали курс за обучение в София. Експозицията в Шуменския зоопарк постоянно ще се обновява.
Шуменското средно училище Панайот Волф промени своят облик. С помощта на фондация Light Source и проекта «Аз обичам моето училище», по коридорите и класните стаи бяха поставени специални тапети, даващи възможност на децата да учат в по-интересна и забавна среда. Вижте повече. 30 класни стаи, коридори и фоаята са облепени с специални, устойчиви и тематични тапети. Калоян Димитров, ученик от 11-ти клас, заяви, че след основния ремонт в училището е по-уютно, по-красиво и по-интересно. Стана много по-хубаво с тези тапети, особено по-цветно е, по-забавно и учениците са по-весели. Според мен, много повече ученици виждам да са в коридорите, да се забавляват, да се говорят един с други. И това е, как да кажа, най-плошен начин. Много ме весели, че хората тук си прекарват прекрасно. В специализираните кабинети са поставени изображения в зависимост от предмета, който се изучава. Училището е страхотно от към гледна точка на учители и образование. На много високо ниво е и много иновативно, с много приятна атмосфера. Тези тапети много ни мотивират да учим и ни помагат, когато се затрудняваме в дадени задачи. Освен стаите, всеки етаж си има тема. Първият е посветен на децата, бъдещето на света, вторият на екологията, третият на информационните технологии, а четвъртият на здравето. В ремонтните дейности участие са взели учители и ученици. Точно за това, че те участваха в процеса, пазят много училището, харесват интериорната среда, харесват тапетите, мебелите, пазят и смятам, че идват с по-голямо желание на училище, мотивирани са за нови знания, въобще им се отразява положително. С музикална програма в фоайето на училището днес официално беше представен проекта «Аз обичам моето училище». Специални гости бяха представители на фондация Life Source, Албена и Артър Спърлинг. My question is... Моят въпрос е, имате ли мечти? Това е фантастично. Много е важно да мечтаем. Вярвайте в мечтите си. Те могат и ще станат реалност. Не позволявайте на никого да ви спира да мечтаете. Това е изключително важно. Целта на проекта е да подкрепи образованието, да подобри и осигури комфортна учебна среда. Ние силно вярваме, че когато човек учи в една позитивна и цветна среда, неговите мечти стават цветни и позитивни. Неговите действия стават цветни и позитивни и тяхните мисли. За да бъдат поставени тапетите, е било необходимо преди това да се извърши ремонт на сградата. Обичам моето училище! Край на тази годишното издание на фестивала Друмеви театрални празници. Официалната селекция предостави на публиката 11 постановки, а в направление авторски прочит бяха включени 10 текста. Каква е оценката на председателя на журито Лилия Абаджиева? Вижте сега. Това издание на Друмеви театрални празници по някакъв начин има така своята висша ценност в това, че продължава една традиция, а от друга страна дава възможност не просто да бъдат проследени, така да се каже, спектаклите, които са по български текстове през сезона, а въобще така зрителя да може да има една ясна представа въобще на картината, за картината на българския театър. И в края на емисията поглед към началото на сезона на абитуриентите. С тържествени церемонии училищата в областта изпратиха випуск 2023. Последният звънец удари за 1147 абитуриенти в областта. В Шумен завършващите 12-ти клас са 879. Емоционално, тържествено, носталгично. Момчетата и момичетата от 12-ти А на средно училище Сава Доброплодни се събраха за своя последен час на класа, за да се сбогуват с любимата учителка. Чувството наистина е особено. Смесени чувства. Това обаче, което надделява над тъгата, е сигурността, че изпращам от това училище
Много качествени, много съвестни, страхотни млади хора. Емилиана е една от отличничките на випуска. Научила много и амбицирана да постигне много с приложна математика в Холандия. Въпреки нетърпението и вълнението за новото начало, днес Емилиана беше и мъничко тъжна. Учителите в това училище са невероятни. Не знам как съм изкарала такъв късмет. И самия ми клас, първоначално имах, може би, смесени чувства, но със сигурност това се промени. И не мога да си представя как ще продължа напред, без да ги виждам всеки ден. Най-голямото училище в Шумен днес изпрати 12-класниците си. И награди отличниците и тези, които с постиженията си през годините са допринесли за издигане на авторитета на училището. Тази година бях лауреат на Националната олимпиада по информационна технология, което е огромно постижение. Наистина, да имам плаката в себе си е огромно постижение също. Просто не мога да повярвам. Как смяташ да се развиваш в бъдеще? Насочил съм се към чужбина, по-точно към Австрия. Главно с графичен дизайн. От името на директора Албена Неделчева поздрав към абитуриентите поднесе заместникът и по учебната дейност Мария Костадинова. Бъдете добри, осъществявайте своите мечти и надежди, получавайте и дарявайте много любов. Имайте верни приятели. На добър час! Последният учебен ден е ново начало. На нови пътища, нови срещи и нови надежди. Споменът за любимото училище обаче няма да избледне в сърцата на възпитаниците му от гимназията по икономика. Амбициозни, но е своенравни. Доста мързеливи, но и разговорливи. Позитивни, но и мърморливи. Есеисти, артисти, сценични, фотогенични. Много даващи и много вземащи. Следвайте пътя на мечтите си. Където и да бъде, каквото и да правите, правете го по най-добрия начин, за да можем ние, вашите учители и вашите родители, да се гордеем с вас. Следващата седмица предстоят абитуриентските балове. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!